Време за солиден, нископрофилен, хидравличен автомобилен подемник. Професионален автомобилен. Хидравличният подемник марка Тварди е отлично решение за механици и автомобилни сервизи. Този надежден подемник предлага товароподемност от 2 тона в нископрофилна конфигурация, която може да се увеличи до 3 тона, след като се настрои рамо в позиция 90 градуса. Благодарение на двата вида седла, а именно нископрофилното и високото с допълнителна регулировка на височината, този подемник е универсален и се адаптира към различни типове превозни средства. Конструкцията е изработена от дебела, профилирана стоманена ламарина, което прави подемника изключително здрав и стабилен. Допълнителното предимство е бързата, двутактовата хидравлична помпа, която позволява 5 пъти по-бързо повдигане в сравнение с еднотактовите помпи. Оборудван с 2 стоманени колела, завъртащи се на 360 градуса и 2 неподвижни колела с лагери и функция за смазване. Подемникът е лесен за маневриране и осигурява пълна мобилност. Благодарение на широкия обхват на повдигане, който е от 98 мм до 590 мм в конфигурация за 2 тона с ниско седло и от 245 мм до 590 мм в конфигурация за 3 тона. Допълнително, в конфигурация за 2 тона с високо седло, обхватът на повдигане е от 205 мм, 240 мм, 275 мм до ода, 690 мм, 725 мм и 760 мм. А в конфигурацията 3 тона 360 мм, 395 мм, 430 мм, 690 мм, 725 мм и 760 мм. Това позволява на асансьора да повдига различни видове превозни средства, от ниски до спортни, колите до големи SUV-та. Конструкцията на повдигача е оборудвана с набор от гресьорки, които позволяват смазване на движещите се части, осигурявайки гладка работа и максимален експлоатационен живот. Падемника. Лостът от 2 части с назъбена ръкохватка и защитно покритие осигурява удобно и безопасно използване, предотвратявайки случайно надраскване на автомобила. Този нископрофилен хидравличен автомобилен подемник е надежно средство, което ще ти позволи да извършваш работа по автомобила с лекота и прецизност. Неговата здрава конструкция, широкият обхват на повдигане и функционалното оборудване го правят незаменим инструмент за всеки професионален автомобилен сервис. Ако имате въпроси относно този модел или други, питайте в коментарите, а ние се виждаме в следващите епизоди.